Ses var da. Baba! Моята гума ли? Не, това пред моята. Ааа. Чакай да я взима, тя мисля, че на то, на Мариан. Да. Интересно как по тапа тут. Задлас. Давай, Якушка, дай часть там автом. Thank you.
тръгна. Да, да, на места иска просто да се засили, що тия камъни са много гадни. Та баната газ, дето я караш, няма стай. А ако ще тръгне, трябва предницата да ти е там напред. Ма ще трябва да побутнеш. Иначе тук през камъка няма стай. Другия вариант е да го наклониш и да го дръпнеш ето. Ей там? Давай, давай, ама го наклони и го дръпни или го пусни ето в дупката. Внимай, че от заре е прак. Даваш на заре, ама. Кати кормилото те. Дай, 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 дай. То ще падне готово. Дай! И тъй ста. Ай, ай. Кажи като тръгваш да си сложа каската. Че бая камъни фърляш. Долу фърлих ли? Позор работата е. Не, не, много са гадни скалечи, те като са влажни. Като минят два пъти, то няма минае. Да, те са камъни лигави и няма минае. Станиславе, как си? Малко е. И ние сме спрели, спокойно. Спокойно и ние сме спрели. И ние сме спрели, спокойно. Как да ме чуеш, като радиостанцията ти е навряна в газа? Меч пък мах какво да. Да. Ако искаш се върни и се засили или какво? Ко носи там? Прави еска ли? Да.
Е, по-добре, ти ако имаш. Ако си тръгнал, да. За публиката. Топ! Няма такава кръста, зато и си балкара.
Ерес Родригес. А? Не, никой не се чува. А. То нямаш кой знае какво писва. Ето е тук пак, те има аз домина, направо на Буталу го изкарам. На Буталу мина. Мани Родригес и Мани Родригес. На Буталу мина. На Буталу мина. Де да удиш? Тука четиритактове ще мини по-лесно, има стъпка. Само без много газ да е. На втора. Да дам ли? Давай!
Чакай, ще ме събориш ли? На него. А? Станислав, та? Радиостанция ли си дели? Моля? Радиостанция? Да, в мене е. Тук е. Е. Станислав? Да. Да го слушам къде, защото той не е за тия. А, виждам го тук, ама. Ще мина малко по-отпред да видя Коста. Станиславе! Не може да оставиш мотора на спинка? А? Не може да го оставиш, падни веднага. Той няма нова гума, има нов, стар мус и нов тубляс. Да. И съм ги направил, ама тази гума е стара и е твърда. Гумата? Да. Не е нова. Малко е дърта, да. Да, тя е дърта, корава на камък и не става. Казах ти да я сменим. Аз ти казах да я сменим. Тъй ли стана? Извиняй. Иска скорост от тук да се мине, Саши. Тублещето работи добре. Папа Бета работи още по-лу. Дръж! Браво! Дай на заре! Елай тук, Марена, и се засили, бе! Тие дед троят преди по-лошо става. Да, става като стъкло. Тежка тапа, вика. Тежко вино, дай вино. Кво каш, дедо? Заслужено име. Ама ние тогава дойдохме много уморени. Тя не беше втора.
Мамо, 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 мамо. Те направо са го направили парзалка, те 4 такви. Дидо не са засили и той бере гелето. Ама идва. Ето и пилени сега, ето и мой баба майка. Това тъй не са кара 4 такта. Той дори не прави тъй с тялото да тръгне. Седнал е и само му дава газ. Чудно е. Кат бати пейчо. Не, няма. Видя, че е? Няма така красота, човек. Три мотора са горе вече. Не знам как ще изкараме. Голям хуй е. Пак те! Носи му са! Да мърднем на сянка, май, а? Сам. Давай, те горе пак са... Давай, давай! Да мине Станислав и тръгвай. Ай, ще едва ще спирка. Тук взеха да стават пак, ще спрак. Кво има там, бе? Дърво отрязано по средата ли? Да. Кво виждам, бе? Дърво е там. А, да, един след друг са. Окей. Давай сега, рязко! Е! Атей! Ехай да го еба! Газ, бе! Айде! Кой имаш толкова? Там ще ма фърни. Парзалка. Да, виж каква парзалка е станала. Изчакай ги до някой да дръпни, няма да станете. Само ще се тормозиш. Тук чакам, що дай пром. Не. Не дей, защото тук трябва малко скорост. Аз мисля, че трябва да се извъртим така и да минем между два камъка, после да ги стикам право.
Да няма, е, тук има един камък пред, зад предната ти гума, той ще те завърти. И кличка има долу, трябва да почистиш. Пробвай. Седни по-отпреди. Дай! Да, да, много е остро. И тя предницата се удря и там и тръгва да се дига ептян. Не става. Седно право. Да, почини малко. Ми, изчакай да дойда, там и ще видим какво ще правиш. Въпросът е аз какво ще направя. Ама, то прак в байра си и прак. Ух, мама че. Добре става? Да. Ковче, тъй като гледаш другите и си мислиш, че можеш и... Много гадно. Обаче пак някой път ми помага, защото гледам къде буташ, да, къде ни ти вари, почва компютъра да работи. Не мисля ти да е, или да ми станеш на тебе. А не, какво ще да му помогна? Ванка, дръпни го, батко. Дръпни му да, и, го, и му дари един хуй през устата. И чая, че май камерата съм пуснал. Ей ти. Не падна виригата! Нещо пука лошо! Много лошо изчука! Да. Не, не, аз съм наскоро там. Я виж уроките, там ли са? Кои уроки бе? На виригата! Дюдо, след си го разгледай хубаво. Кво има? Някакъв пирон. Какво пирон, бе? Тук някой слагава пирони. Майко, викам, какво чукаш, чупя култура. Слага ли пирони? Какво стана? Някакъв пирон ми влезе в чучек. В кое? А, не, скъсах, спици. А? Спицата ли чука? Спицата смя. Къде? Качвай се на мотора и продължай. Тя тази спица е заминала. Влиза ли вътре в виригата? А? Дай че му една такова, една и ни клещи. Махай мотора, защото правиш им тапа, човек. Чакай, помагам на човек. Добре, хубаво. Дай че ще се зърди, пък тук му е да го хвалим. Аз имам клещи. Трябваше да гръмче. Имаш ли какво? Дедо, да едва ли? Той има много малко, е. А, тази спица как е излязал с нипела? Не знам, човек. Не, нипела се е скъсал. Само да не се скъсал. Трябва да се срежи. Развичи ни пила и изкарай че спицата. Ама леко че на Ивана ръката му и там. Не дама как да го развием. Не мой ли? Не ще. Дай че такова едни клещи. Не се развива. Стоп. А как да го развиш на ръкава? Е, те сега би става спица. Нищо е. Няма дир, диде. Ама трябва да развием каквото. Ух,
Где там? Къде тръгна? На Люша атракшън? Какво стана? Къде го навири това полето? Къде, как стана? Аз имам съм седнал от три. Трябва да се кача аз. Ако, благодаря. През него ли? Къде? Иди да следваш по мене. Аз да следваш по мене. Кът най-възраст. Две шепи и половината болчета ги ня. Красота! Голяма красота, братле, гледай. И само първите от тази страна. Снимам. Еми, той корен, че ако го мани някой се качава, ама някой.
Марене, ама не го е тоя корен. Е, горе. Аз заради него не мога скача. Къде? Надолу. А то няма как се махне. Къде е майско рано? Сама една назад е даже. Е, горе. Бах ти и педалския корен. Другия? Аре, бе! Не може. Дай да пробвам. Ама и тук не знаеш опират и това. Да, да, че и две че опират. Не, тук надо. Може? Или да следва се засиля? Може би се знам, че е най-обичният вариант. Ставай, там трябва предницата и там отгоре да я кача. Тук не може ли да го избиколя? Ма е най-добрия вариант. Да го пробвам?
тука май по-добре. Бавко гали мамо. А? Ето е голямата шах, спираш мотора и го носим. Е, Киро му падна веригата, но го оправи. Къде? Е, не, тук в скалата ще видиш. А, до там да стигна. Че много се завалят. Даже не трябваше да седа. Той ще се изсипе там долу. Седна на него. Койка, колегата сам се качу. Някой пак отпреди. Да, преди само по-бол с един каиш. Само този кюй на камъка лошо. Ама дърпа тя, ама няма как да дойдат. Еме, чакай, чакай. Гаси го! Гаси го и вас на месец въртенка. Не минава се. Дърпо, това прем, брат. Готов съм. Драгай, майче! Айде, моето момиче, дръж се, че от гъза в устата. Чакай, че камерата снима. Няма такава кръста.
ще ми... Само чутай това. Ти ми иска скорост да не го дърпай. Мани, виж, ако миниш, после дай ако искаш отляво по тревата, защото е там му падна виргата. Там ли удари? Там внимавай, виж кой тя. Там внимавай, там отляво. До там настигна джурка. Много гадното и пракче. Еба съм го в газа. Али там искаш? Ще идам. Да, ще идам. Ел те? Ари ле, давай. Стой, кусур. Таман на кипването. Работят на висок градус. Че кога нямаш перка или кога? Няма, имам перка, ама с акумулатор да гледам да... Аз имам ли капачка и гледам колко градус съм и гледам да не я пускам постоянно. А, че не е много често спирай, не мога да загреш. Като спреш, просто го спирай. А че му и цвет колко градус? Те са тръгнали по обиколно от 100%. 100% са тръгнали от там, няма до тук. Той диск от зарети и засмяна. Като перой.
Повече папринти на кладки за смяна е от няколко месеца, някой ми ги смени. Слагам си каската. Наскоро си майва, брат. Копани, ние не можем да минем. То той го заглажда да си бе майка. Става стъкло. Ма трябва да е сухо тук, той е мок. Ба, аз не мога бутам толкова, къде ще го бутам, а изобщо не мога бутам. И кръста. Къде? Дясно има голяма скала, ама след нея може и да може. Малко е те да се върни. Не, аз е тук, дясно голямата скала. Ай тука. Много такива кордибата и тия дървета жилави. Те ще се борят. Иначе оферта. Изглежда добре. Да. Горе ще е хуй. Сирия! А, сега сирия!
Как? Там ще има парзалки. Има. Да, но време съм.